И така, здравейте, прекрасно хора, здравейте, аз съм Амзоза, сто микса. Днес играя в Emerald и съм си закупил ранг. Бъдете на също кажат това е YouTube. Ето, така, написаното аз вече. Да, общо взето е това. Така ето видите. Сега ще видим пак ще нещо, Амзоза, Кока и Алибабо. Да, аз не съм толкова развит, защото това съм слизал. Се чуди, че съм типова и като видите, там има нещо само освета тройка, класна. Жестаки 23 тук 8 легендарки. Така, да си показвам така сега ходим в Нил или къща Рейд. Това не е старата къща на Нил. Глифата. Ето, има щайте. Те са вече станали. Може да тъчи разни. Добре, тук на някаква ми. Така. И видите, оглифано всичко. Ама всичко оглифано, нямам думи. Извинете. Така, още не помня. Добре. Вече ще ви взема в интернет. Така е. Да, имам. Ще остана с това. Самото. What the fuck? Помню. Извинявам се отново за се изкажеш. Сега, какво са спиките? Стрем. Да. Толкова. Сега ще покажа спална и който за малко бебек и ще бъдем тук. Нали? Сега, да, това спална. Това е спална, нищо особено. Нищо особено спална. То се поставя всички неща. Не е става спална. Така. Лак. Сега лак. Ето нов. Аз не съм гледал, нали? За това абсолютно. Така, това е става. И тук да скачате така. Така, напълно ти горе, ама награда, ама че не искам, аз не може. Няма да скривам. Така. Сега следващия лар е подшлоп. Ето, аз съм си купил от тук, нали, ето ще кажа ранговете, това е Ендербера. Да, вие като се влезете там ще ги видите. Друга партия, отиваме там. Отиваме там. Ето го и него.
Така, ето го. Това. Тук са такова компетенциите. Така, вземем следващия лог. Чакай, чакай. Ще ви представя чакай. Чакай, това. Чакай. Нали, тук е чакай. Не. Яки. Кълък. Следващия лог е лог end. Тук стават много яки тази го. Да. Има още хора тук. Защото в се колесто. Нито десно. Не фука. Ама мисля тук. Тук. Вие ти купувайте ми. Също ви гофмачка. Да, това е да. И тук. Не. Гофмачка. Това е. Това е уйма. Когато е тук, отидете, ти са експлое. Отиваме експито. Така. Кофта. Кашлица. И това е чата. Тук се вземат XP. И между другото и лак. Със следващия лак е лак фишинг. Няма да казвам лак. Това е слепо. Това е този лак, нали? Сега отиваме в лак фишинг. Така. Сега отиваме там. Да, това се става лак. Як според мен. И тук имаме странички. Спикър, да. Ето тук е нещо. Лейци. Ако скоро да разгледаме, това съм двамата. Слушай, че чупайте. За казвам, вече. Да. Слушай, лак е лак. Това е някакъв и много яко. Има едно нещо. Отидете тук и си ги такова. Си ги бийте. Ето ти правя. Например, има нещо, което сега ще ви покажа. Само сега. И да. Сега е това на 16. Има тук сел, ама това е работа, което пише. Си го подате и да пред 15, нали? И там мисля, че крави. Да, това е там кошки и овце. Овце има и там има кошки, ако ще ви покажа. Леко мило лаги. Това няма нищо. Хелп. Това като влезете в сервера, това трябва да го прочетете просто до края, защото това е много важно. Ето. Да. Който не спазва правилата и вземе си това е амнезия. Тук са на български, там са на английски. Като влезете, видите джампа и няма са пак. Майко, това е един правилно се така тук. Да, джампите си. Да, повече си джампите, аз не съм това нещо. Джампите, между много хакери в тези джампове. Не знам дали вие сте виждали, аз съм виждал много. Виждам за нещо. Имат и сейчас кефа нет. Сега, следващото много важно.